Искрено съм на мнение, че не винаги има друга гледна точка. Да кажем в случая с господин Пеевски. Защото всеки може да каже ми, той и господин Пеевски има друга гледна точка. Той за него си е супер прав, нали знаеш? Той за него сигурно спасява света и той прави добро. Но той си М мисли за парите, мисли си за магнитски, явно му дават повече пари от другата страна сега. М Факт. Това мисълта е. ми е, че по същия начин гледна точка може да има и педофила. Ние не сме длъжни да се съгласим с гледната точка на педофила. И по същата логика, аз не мисля, че винаги има друга гледна точка. И личното ми мнение е, че друга гледна точка няма и за конфликта в Украина. Това е прекалено спорно, защото за мен големия въпрос е не сега каква е гледната точка. И това си го говорих с дори с Николай Михайлов, който за мен е доста обективен. Аз дори го смятам за едва ли не последния ни мадрец, аз ужасно уважавам този човек и наскоро се видяхме, говорихме си в личен разговор и той каза, големия въпрос е, ако се разгледа чисто като предистория, само това е сериозното. Единственият човек, който би могъл да отговори на въпроса за вината, защото е очевидно, че Русия е влязла в Украина, това, това стана, каква е предисторията? Имало ли е как да се избегне? Няма ли? Само един човек, който се занимава с този въпрос, може да бъде обективен. Аз не смятам, че съм способен да бъда обективен за това нещо, но е факти, че имаше наистина доста тежки неща от страна на малката група Азов, която се раздува сме, в Русия се говори в медите, че Азов е едва ли не цяла Украина и че са крайни нацисти. Крайни нацисти в Украина със сигурност им, но са някакъв процент от това, което се представя, че са. И наистина имаше и убийства в Донбас, имаше говорили сме и с много хора, това са салеята на ангелите и после има от другата страна конфликта. И когато започна да се пролива кръв, винаги в историята на човечеството е било така, че започва да се замъглява човек. Замъглава се. Ето, аз го усещам сега, когато има такъв тип сегрегация срещу жена ми, която е в цялост против режима на Кремъл, че аз започвам да, да се ядосвам и първата ми емоционална реакция е да си кажа, ах, тези антипотинисти, което е емоционална реакция на първично ниво и ако не разсъждавам спокойно мога да започна да пропагандирам политиката на Дугин, само защото съм я доста на еди кой си. Но може да, да е логиката. може да кажеш и ах този Путин, защото заради Путин всъщност всичко това се случва с тази сегрегация. Въпросът е със създаването на вражески образ. Ето как а, заговорихме за тези големи, например, капиталистически компании в западния свят и кой, когато дойде финансовата криза, спаси политическите компании. Държавата. Значи идеята на турбокапитализма е да раздържави и всичко да стане частно, обаче винаги вината поема държавата. Вин... Държавата бавачка, така на английски се казва Nanny State. Буквално държавата бавачка. И когато няма кой да поеме отговорност, в един момент се появява Путин, който става злината за абсолютно всички проблеми в света, което по принцип е невъзможно. Няма как той да е виновен за всичко, което се случва има нещо, което е станало преди това, най-вероятно не е взел то еднолично решението, най-вероятно има много хора около него, най-вероятно е имало предистория, която го е завела. Аз не съм нито толкова навътре в чисто геополитически исторически случките в Украина от след 90-та, както са нарязани атомните бомби там и всичко, което се е случило, за да мога да кажа категорично, че, няма, че има една гледна точка. Просто не смятам, че може да има една гледна точка. Може би аз имам гледната точка на цивилизацията и отричам всичко, което се бие и бори всячески с нея. Защото кое е цивилизацията Цивилизацията Туда? е да кажем да гърмиш мостове, както в случая на Украина, а не детски болници. Понеже случът от преди три дни е фрапиращ. Добре, могат... случът, могат... който своето... от Украина много, много, много. взривиха в Крим в Севастопол, буквално, където е много близо, където бабата на жена ми има къща до Севастопо, на плажа украинска ракета също избиха деца и хора. Същото нещо се случи. И в двете места се говори, че е отклонено удара, или не знам си какво и започват да замаскират. И от двете страни е отвратител. Не, не мога да кажа, радикално има само една гледна точка. Значи и от, и от украинска страна са паднали американски ракети, които са избили невинни хора на плажа. Просто е много а комплексна е, ти ситуация. Кажа. Да бе, то е такова, то е такова, ама нали знаеш, винаги, то, то е, точно като интервюто на Путин при Тъкър Карлсън, винаги може да стигнем накрая до големия зрив. И така, ама да, ама преди това, на принципа, кой започна първи? Ама преди това, да да, ама преди това, ама през 2000 еди, коя си, ама през 861, когато Киевска Руст, не знам си какво, и така можем да стигнем дори с един стабилен латабалтизъм до големия взрив. Мен това ме дразни. Скъпи приятели, цели 50% от зрителите на канала Чефо са се абонирали за него, но още 50% чакат очевидно покана. Така че в момента я отправям. Моята искрена и най-съкровенна далечна цел е да изградим едно устойчиво развитие на абонатите на канала посредством достигането на 80%. Така че, който гледа, който харесва това и иска то да се развива, към камбанка. Благодаря. Разбирам го това, но когато кажеш цивилизация, все едно отричаш, че в Русия има цивилизация, а все пак културата, театъра, балета, литература, тя е останала там. Тя не е изчезнала, не се е изпарила. Дай О, много да. културни деци, които са застанали срещу Путин. Но има и страшно много културни деци, които застават срещу идеологическите принципи на Запада. Аз съм доста против стигматизирането на руската култура и не трябва. Тя трябва да е над политиката по никакъв начин да не се м... неглижира, да не се игнорира само защото идва от тази държава. Другата гледна точка е, че ам... това много го обичам също руската литература и този трагизъм в нея е толкова велик и толкова талантлив, именно защото е в р руската реалност. Тоест тези божествени произведения няма как да се създадат в Европа, защото просто европейците не живеят по толкова отвратителен начин. Геният на Достоевски се състои, как Бердяев го казва, това точно в такива едни апокалиптични течения. Това се нарича есхатология, едно наука за края на света и ти. Имаш това чувство непрекъснато, че нещо свършва. И имам чувството, че ако... Може и да е така, не знам, но наистина може би руският човек масов, ако няма чувството, че нещо крайно се случва, че, че има нещо, което може да доведе до край, той се отпуска и, и, и залинява, просто се разпилява. Дори исторически погледнато, всичките големи растежи на Русия са някакъв вид реакция на нещо външно. Може би защото руснаците тръгват да реагират, като си казват, ето сега значи, трябва да се консолидираме и да се стегнем и да направим нещо, защото свършва света. Не знам дали това е така, но допускам, че може да има такова нещо в руския човек. Загледах няколко видеа в канала ти, дори вадих някакви отрезки, и трябва да ти кажа, че нещо май не, не ми е много интересно да ти ги пускам Но ще ти ги а, предам Нали с няколко думи Имаше неща с които се съгласих, с които не се Направи ми особено впечатление Момент от твоята YouTube кариера В който ти пускаш видео От паметника на съветската армия Където съответно критикуваш Неговия демонтаж а, Ще се радвам да се аргументираш Малко повече в а, този казус Защото Определено за мен тук имаме доста сериозно разминаване. И въобще, нека да чуя твоята представа за съхранението на историята, на историческата истина, включително и прочие. Това YouTube видео, за мен, в последствие като го гледах, ми се стори малко пре театрализирано. Да, но аз съм правил същите неща Ти в началото знаеш, на YouTube. И имаме си. опит, някак там много по-чувствено излезе колкото исках. <сък> по принцип а да. Идеята беше наистина да кажа, че според мен премахването на този паметник всъщност е опит да се заличи нещо историческо. Защото първо, че това е един паметник, който колкото и да е направен от творци и то от големи творци и трябва да се запази архитектурно-пространствения му облик. Но това, което аз бих направил, ако бях на власт, ти ще кажеш сигурно, че това е много лошо, но ще видим, ако ме изберат един ден след 20 години, ще мога сме политическа опозиция. Това разбира се в рамките на шегата. Всичките тези паметници, Бузлуджа, има толкова много големи комунистически паметници, които наистина изглеждат такива мастодонско-епични, стоманено-бетонни, тежки структури. Един луна парк да се направи и с тях. Човек. Да се оставят, но да се направят едни туристически гидове и ако ще тия гидове да обясняват колко е ложби бил комунизма, ще се разпукат от Европа от всякъде от света да идват, за да посетят Бузуджа и къде ли не. Е, сега ходих до... А, до малко следих Тиман, Язовир Рискър. Искър. И там, малко като се свие в, в страни в дясно, казаха ми, тук има някакъв паметник. Няма нищо, няма табела, няма нищо. Качваш се. То е една импозантна структура. Едно кръгло кълбо отгоре. Тези страшни мраморно гранитени лица. То е интересно да се гледа, да идват хората, да се направи един туризъм по тия комунистически паметници, Па каквото искаш говори. Знаеш колко пари може да се направят от това нещо? Защо трябва да се демонтира и да се остава да се разрушава? Това е глупава политика, според мен. То просто те не го и направиха като хората. А, те го направиха да в В смисъл просто направиха го супер селски а, и към днешна дата, 7-8 месеца по-късно, какво има там? Нищо няма. Няма едни и да скоро едни огради. Малко цялата ни работа такава. Просто и аз си се ядосвам. Иначе с огромен интерес отидох в ам, музея на социалистическото изкуство. Дори бях още студент в надвис и наистина беше супер любопитно. И аз съм за нещо подобно да се развие. Тоест, това, което ти казваш, е реално погледнато точно тези паметници да придобият вид на музеи, Mm, да, точно така, на музей. Или да кажем хубаво да го махнат този паметник, но да го махнат първо едно, както ти казваш, качествено, да са предвидени пари за цялото това нещо, да се изработи някъде, да се направи в някакъв парк, т.е. с много пари, аналогично, с всичките малки паметничета от страни, т.е. да се запази този архитектурно-пространствен облик и да може да се ходи там. Който иска да си се кланя на комунизма, си ходи там, нали? който иска да отида да го види, просто да си спомни какво е било, а на мястото на този паметник да насложат, например, ма, това в рамките на няколко месеца и да е предварително изработено. Паметник на Кирил и Методи, със същата височина, по същия начин. Ако има нещо такова, да го режат и да го махат, да го преместят, да го престроят и да сложат един друг паметник. Ама те са македонци, как така ще им слагаме паметник? Не, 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 би, не бива добре да кажем на другия Македонец, го седел, че да стане по-голям проблема тогава. <laughs> Дипломатичен скандал да стане. Да.